Здравейте на всички, които ме гледат, аз съм Арлис БГ и днес ще играем на нова игра, която се казва Russian Car Driver HD. Така, графиката не е никак хубава, така че ще ви разбера, ако не ви хареса, но самата игра е забавна. И ще играем Racing Mode, Race 1. Така, старт. Let's go! Да, това преди да набере е много бавно. Ще набере пак е бавно. За изпреварване. Това ще е трудно. Само не трябва да се забивам абсолютно никъде. Тук някъде майче следва оффроуд. Не беше по-добре. Да, всъщност да, тук е. Тук е оффроуда. Не! Пакаю! Да ти пика на дървото! Мамка му! Това е тапащина на тапащините. И вече няма смисъл да играя тук. Защото... за. Така, кога ще чакам. Добре. Ще играем паркинг. Левел 3. Давай да. Това ниво е за... Не така. Ще играе по-удобно. Всъщност не. Сега сме много внимателни, защото не трябва да докосваме конусите. Дай газ! Дай му! Не! Това е ужасно! Айде, моля те, моля. Дай му. Yes. Yes. Yes, bitches. Дай, не. Yes. Сега ще играя. Не знам кой да играя. Оффроуд. В мъгливо време и свагди. За жалост тук не можеш да си купуваш коли. Само с ето тази бричка си. Да ти факам играта. Вау! Яко е. Играта ли бъгна или какво? Да, играта бъгна. Значи това ще е за днес. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала ми, харесайте клипа, напишете по някой коментар
И до другия път. Чао!